Късно снощи 16-годишен младеж от село Кръстава взел мотора на баща си, за да се повози. С него е и негов връстник. Минути по-късно на пътя за Велинград се случва фаталният удар с крава. Трагичен инцидент се случва ето тук, в подобна на тази ситуация, в която на пътното платно има животно. От силният удар тинейджерът, управлявал мотоциклета, е загинал на място. Второто момче е откарано в болницата в Велинград, където е настанено за лечение. Пристигна в средно увредено общо състояние с данни за черепно-мозъчна травма, която за щастие не беше в най-голямата тежест. В момента състоянието му е стабилно, няма опасност за живота му. Днес хората в селото са потресени от инцидента. Преди 2 месеца едно момче почина, тук удари го кола. 12 годишно, сега това. 10-ти клас, понеделник имаха абитуриентски бал. С мотор са били и са се ударили в някакво животно. Било легнало на асфалта. Едва ли да имало опит, той без книжка. Те са млади деца, нямат опит, затова и през нощта се кара. То било през нощта. Защо момчето е било с мотор и как изобщо го е взел, предстои да стане ясно в хода на разследването. Досъдебното производство ще изяснява какви са причините те да имат възможност да управляват мотоциклет по това време и съответно какъв е бил механизма на пътно-транспортното происшествие. В селото настояват за контрол над животните, които се извеждат да пасат в района. Изразяваме нашето недоволство и искаме съдействие от съответните институции за недопускане на животни от други населени места и без надзор. По случая е образувано досъдебно производство под надзора на Окръжната прокуратура в Пазарджик.